или 16. Добре, айде да преместим. Принципеската ми. Не, тук, че там е много. Принципеската. Сега, количката ще остане тук и да вземем да пренесеме масата. Да, високото. Абе, той мислеше да дойде до Бургас, обаче не си можал да си намери обувките. Кой? Да би Гошо легитимацията си намери. Вече му предлагах сакото вчера, като го правих, и ще да му унищожат документите за пътуване. Такова да го разтворя, танк. Ето бе. Добре. Трябва това да разтворя. Това. Нека това ще стане тук. Нещо, което се кана да опитам. Там има още половина. Ама ние взимахме с Веса. Не, Маре, ние взимахме с Веса, обаче тук няма едри. Те са хубави едрите. Тук е някакъв само една чирус. съм намерила. Ема нема тук па Мездра въобще Там няма. има место за стол да Има. Тук в Мездра въобще няма такива едри. И ние взимахме с Веса, обаче то нищо не става. Айде донесе. Дойде той. Ти в тъмното как го снимаш, Пекош? Снимата в тъмното. Да ме снимва Гоша. Лежи. Ето събрах се с малко. Не, той е резерв, още ще да режеме там, защото тук е малко. Ваню ми казва как да усола скумрия и след това да я опуша. И аз некъде си записах и съм загубил това. Слагаш в много сол, тя поема колкото си, тя не поема повече отколкото трябва. Абе, не поема, кой я знае. Най-добре е 24 часа да кисне в силата. Така, ама той ми каза точно колко. И ти не поискаш да мириш? Той се скрява иначе така маса. Аз грана митка на нулата с криве. Че мисля, че е гадно. Като лова таранките. Някой път се случва още по-хубаво. И да взема хляб. Има и аз съм купила и баща ти. Защото Рая е искал толкова хубавия хляб. Ти оттех ли си го взел? Кой хубавия? Тук на... Той е взел Русия, а и аз съм взела. Това въобще не е лъв на мел. Ема Рай го обича. Той вече не струва нищо. Ето той е мен за този коски. Това мекичек, даже е топъл. Да. Видите, да, потатък ли да те? Да бе, там в това се... Отгоре и отдолу. Те Русеви бе. Да. Само Виолета Русева е няма, а тя са фана пък да работа. Кой това? Виолета Русева и като Вани и Николай са фана на работа. Сега, че той вика, бре, ти е... Само ние с тебе не сме за фана. Да, ти работиш, бе, това мартените са голяма работа, бе. Ти производител. Ей, тук съм донесла най-камера. Май да седи. Имаше свещичка, значи аз... Има 5 свещички. Отидох аз да търся от тия, дето имат цифри. Една шестица и една осмица имаш. Викам и всички свършиха. Къде ще ми звъниш, Гошо, да видим. И аз казах, имах 5 свещи, викам 95. Всички са откарници. Аз не от тук, аз в София проверявах. Тук изобщо не знам и ние нямаме време и не знам. Какво да направя, даже не къде да... Какво маслинките по начин Ника извади, може и в таята да са на... Стана големи началници, да. Началници да искаш там. Трябваше да ни позоруваме, да. Ми нещо ракия ще пие ли некой? Една ракийка съм донесла, байки Генчо, там. Каква бе, нали имало тая на бате Ваню, къде е? Вашата си? Не знам. Рино взе твоята обаче. Нали остави вълна, пихме тука, па вълна я взе. Така се разбрахме, той да вземе. Дай това. Така. Нещо добре не подейства. Ако решиш тук да... Не, на дедо Гошо тук съм му направил такава. Къде имаш? С захар и такова. Дай. Значи да бе тук, да.
Машина съм нарал. Къде са свищи? Къде си всичко? Как това Ено, подобия на партира? А прозор. ти такива? Ема нямаше, аз не можах да намеря други. Българин, признай се. Българин. Отдавна сме известни. Вчера се бех сетил, че... Много се променял. Кой се Той променя? се е живнал. Днеска се промладил нещо, понеже сте рождени. Съм ниве, ора. Иначе... Къде е? Какво ще дадеш, маре? Това ли? Райки ти така бе, отлично. Айде, еш. А няма да седаш. Само да си съблече, че ще изпоти Бомир. Иначе, къде са бомбоните? Гошо, дай уния сладки бомбони. Не снимай. Ниве, Гошо, красавицата, чакай бе, аз съм за скине, той гледай как е. Или той да се облече, или аз да се съблече. ти само, ти каза, че се приемаш с шапката, ако ти пречи, иначе. Ами тя не смея да сваля, защото влизам и излизам и Да. как съм листина. Боже, Господи сега. Дай на Мичо да ти си. Дай. Дай накрая. Аз викаме там сладките да ги наредиме, защото тук Трябва да не режда всичко. Нема. Ето това в ти. в тази. Само е, тока пак тие ръки моги сложи. Няма кой, защото той е заед фотографина. Райче, ай махни уния найлони. Дай тати найлоните ми ги дай на мене. Дай ги така да ги съберем едно в друго. Да. А пък Ай, сложи сладките сложи там. там, до тях служи това и тия сладките работи ги нареди да бъдат те втори номер. Така, Сложи ги само там, това. ще духне От една страна. свещичките и махаме всичко сладко от масата, за да... Аз съм човека, дай добре дошъл. Ти майче, Ама познаваш ли го кой е? Познавам, как не познавам. Познавам, кой не аз да се познае. Подиграва го като така. Приказвам. Знам за кой ма взема. Гипноски като Съм пораснал много. Койка? Не знам за кой мазе. Койка си поръсна? щитни си странници. Дай. Вита той за Гошо да е като и колко порасна. Веднага каза Гошката как. Изобщо веднага. Нали преди да додете 5 пъти му казвах, че ще додете. И той може би некъде... Аз си Зарина му казах и това. Ти не дей така приказвай, защото не се знае ние какви ще сме. Да, аз одеве Още столове, тато. До край всеки здраве. черпа там тия на Богдан. Че не съм, той викам, редовния ви клиент има рожден ден. Ти, честито, жив и здрав. Викам, чуете ли какво е приказва? Най-редовният ви клиент. Ами кой? Викаме, не знаете ли, тя се сети. Она веса вика, нека изкара до Стойко, мола ви са. Мола ви са. Така си поистри с влажно, после си изтри. Един сточка. Аз няма мир, който съм нарал. Ти, Руси и Мартин и още един сточка. Или аз да седна и някой до мен. Той ще дойде, каза. Кой? Не, може някой тук да Айде, седне. после Три да дойдеш стойка, при те това. са на кръпа го ще. Не, тук може да седне още някой. Гошо може да седне. А пък там е хубаво да сложим един стол, защото да си сложим. Райче, само ще преместим вашите. Един от по-тясен. Добре, тати, чакайте. Не, то... Не, тия зелените са най-тесни. Може да видиш. Там започна ли да се топли това да му изсипа за стройката? Да. Ще ти парадична толкова са ги направи. Тия да са сложили да се топли. Тук имаше една баница да е сложила да се топли. Татишка се натичаш. Дедо Гошо, ракия ще пиеш ли? Пине малко. Навън, Малко ще пинеш, здраве. според човека. Добре. Чакай да се чукнем, да дойдат и другите. Ето радито ли Боже, аз слушам. Аз се лекувах. Гошо ти, ракийка. Боже, тия снимки. Само тази си за мен, така. Другите си за дедо, нали? И дори за дедо, искаш да ми всичката. С нея малко на гърлото.
за бе, татко? Той. Една Долното чене. Една чаша. Той изми. Долното чене. Средния зъб. Защото горното не може да се крепи към моя лапа. А той слага долното и Ой, горе. по колко не съм болел. А? По колко се болека да не съм болел. Да, то накрая ти извадя всички. И ти като ги не носиш постоянно. То го съслива това чернето, ти става лагало. Не, кога има се колко. Нема, той е отслабнал. Точно, да. Понеже е отслабнал и Почнало е Русите такова, почнало е да забри моторик с стройката и след аз малко ще е видех, че готово. изпарява, ама нито за очилата не видя. Това буклук ли е? Буклук. Обратно. Сега. Той ще го намеси. Аз мога да седна като Мария. Райче, тури тия бомбони върху книгите, там да бъдат сладки. Седне тук на стола, бе, седне. Не, така ми е Не, добре. не как удобно, ще- ти ще тук на средата. Как ще Да, го чакай. Тук с направи? долу седна. Мале ръкика. С тебе за жарене мапче. Ти си пал ли си? Не, безалкохолно. Ами дай. А това отворихте ли го служите? Я подай жълтото да си За мен е една капчица, това е много. Не, аз така съм спал за здраве, чукам. Добре, да, това е много. Какво ще го На пресипеш кого на не е Мария? сипено? Какво ще го пресипеш на Мария? Чакай, аз ще го преди да пиеш. Това какво? Ракия. Ама няма да пия. Ти ли ще сипеш? Ма И това да, ръка, която не на му се мен. е. Не, мен ми е удобно, ма ми Сипи наред. те Дай перат чашка. ръцете. Аз имам ръка тук. Айде. Шумирно си. Това не е ракия, това е безалкохолно. Ще ме познава, как му не познава. Татко, Така ти... е, дедо Не, той го подценява много. Гошко, искаш и безалкохолно? Дано е така. Дано е така. Ти пък ти глътка не пиеш, да не би да се Не, прояви. не, Работа бе, Бойко да. Борисов ще идва днес. Нали не са ни... Сериозно? Не, не са ни забранени да пием по Да една стане работа. нещо. Това после ли ще И ще запалиш? вземе Не, дай кибрид. И вземе Не знай, ама. Или Чай да запалка, има или- нещо. Мали, аз не нося това. Браво. Приятели са. Ма има уша, аз гледах на къде им е нагоре уш изваден. И ти видиш Абсолютно. колко Я мене си. подай отзад капачката на хладилника, на безалкохолното. Аха. Оня ден одихме с Райка на Мишковото, Гоша и Мария ми даде камерата да снимам и ми обясни. И кога после да го пусна, една минута съм снимала Райка, 5 минути обувките си. Тя ми не е казала копчето, като да го натиснеш, изключиш? после пак да го Да го натиснеш. натискаш и то Аз спира. мисля, като Си го мъчила. Там, пуснеш, къде му показваш как се снима пак. и аз я как снимам се и после записва, носа как камерата и се говоря на Райка, обръщаме ските и тя ми снима Нема ли обувките. каза? Това е. Айде, 90-те ги зачеркваме и почваш от 5 Дете, да броиш като татко. дете. Я дръпнете Айде. по-късно. Почваш от 5 години да ги броиш, а не от 90. Айде сега да видим дали Кой ще ще мога да му слушам. помага? Айде, 3. Сложно. Чакай, трябва Райка да му помага. Айде, 3. Да ги... Не, няма да ги такова. Ще ги духаш. Ще ги духаш като... Айде. Другам. 3, Честит рожден 4. ден. Айде, давай. Да броя. Духай. Не, давай духай Само само. духай. Давай, 3, 4. Браво! Айде. То било ясно. Ми лесно. Виж, ти го подценяваш. Да. Айде на здраве, да си жив и здрав. Чакай сега, това го махам. Да изкараш до 100. Да изкараш до 100. И дето Русия да стигне и баба Мария. Трябваше да Знаеш, правим начини. да. Айде. Айде, Русия. Айде, здраве. Айде, татко, на здраве всички да го поднадминат, дядо Гошо. Ела насам, бе, Гошо. Ела да се чукнеш. Репортера, Здраве. оператора. Айде, здраво. А ти трябва да дадеш на Мария поне веднъж да те снима. Никъде го няма, Гошо. Сега. Гошо изобщо винаги е в неизвестно. Не да даде на мен. Райче. Освен дедо Гошо да излезе. Ами, ето. Как това е? Леко. Айде. То пък гледай точно колкото хора толкова се оказаха случайно. Има един хлеб за Райка. Цел. Да е торта, та ти изчезна. Всичко дигнахме. Почвайте кой от което иска. Кой, що? Татко да ще ти Не се само. Кой? малко. Сега, да сложим личиники или да ги оставим после за сърмите. Вилички, чакай. Айде. Виличка. Вилица, татко има, Рая има, Мария. Полюта ли И ракията? аз. Така, айде. Райка Аз има. почвам с ето това. Ами, Който иска, Какво е? него да опита. Това е риба. Пушена риба.
С лук се яде, ако е солена. Трябваше някакви чиники. Да. Вземе си чиника, ти помире. Точно такова. Сурова. Сурова. Не е сурова. Не е сурова, пушена е. Тя е Добър. солена и пушена. Добър. Тайната. Имам. Аз си знах. Искаш така да обидеш? Вземи си лук, тя върви с лук. Нали ще мериш на лук, бе, мам. Ти вземеш една дъвка. На това какво е? Риба. Сложи риба, на Дядо Георги. Може? Морска. Сложи на чиник. Мекичка риба. Ето я. Бери. Много е хубаво. Комария, нали? Айде. С лука страшно. Много сервира на дедо Георги. Това ли е риба? Мария, такова трябва да се вземе. Супер, има не, аз всеки път се каня, това казвам на Веля Марче. Но викам, то много ще има навсекъде. И сионга, и скумрия, и всеки рибидана, Има, обаче, виж на какво. тихикът има всеки. Първото условие е поне да е към 500 грама. Иначе не е хубаво. Мен да е по-голямо трябва. Иначе не е достатъчно тлъста. Тази беше 480, най-голямата в Фантастико. Много рядко има голема. Мария, ма пушена е такава. Да, бе. Има. Има винаги, навсекъде има и в червения Айде, магазин. каква е масата? Но Такива са и добре. чиниките. Страшно. Да. За Ами джуджета. да, точно така. Но това е за За риба. моята джуджинка мъничката. Да сменим тогава чиника. Да. Айде за джуджи мъника, чиника. Идеално така в тия чиники. Айде го питам и аз за това. Сега си изчиствайте, защото и баницата, и тортата ще бъде в същите чини. Аз съм на диета, бати, зарезах си диетата днес. За какво да пазиш диета? Да не си пълна. А, не. Слаба Но съм. ти от кога си на диета? 10 дена, още хляб не съм кусвала. Защото ми е сладко. Да, ма Точно съм този яла. хляб е друг. Много Никакъв. здравно. Тушичка не съм яла. Този хляб е друг. Но ти си на хлебна диета. Не. Да е хляб, не ям сладко, не ям такова. Съвсем малко. Почти нищо, не съвсем по-малко. Но мислото ми беше, че трябва да се убира Милен майка му да вземе багаж от вас. Аз още не съм го изпратил. Кой ти каза така? Аз писах бележка на... Ма ще ходим и на майка в Испания Испания ли? Не. Не откъде да взима, що да взима багаж? Значи сега трябва с теб да дойдем. Да видим покрай Ариала да взема нещо. Багаж. Мамо, ще ми отрежеш ли от това? Ами Гошо, не сипва и това лентата му ти. Сега райче свиност имаме. Не. Да си разреда и аз като баба Петра, тя дали не гледа Бабка ти сега кога ще дойде? Възможно Да. е. Моли вика, тия Бабка сега ти кога да ще се не дойде? сещат да ме споменат. Да. Не сещаме се ние. Мамо, отрежи ми от това. Кое е онова? Руцето ли? Добре. Сега ще. Дай го меса. Дай аз ще отрежа, че майка ти още не е яла. Не бе, не ми пречи да я открия. Ей, Чиста е. И дай колко много крем. Точно. Айде питай го, ако го ядеш. Ще дай още, може да ти тежко от крем. Дори го е тук, че ма Руло, това много повече. руло. Искаш ли? Какво е това? Има време и за десерт. Ако си се наял, ще ти дам и десерт. Добре. това наяде ли са? Няма ли да е? Добре. Да го сложим. Трябва да ме изтрия вилица, за да не дам. Да. Събере накрая. Така. Руси, ако се харесват си, Но, си но, Кое чиника да ме сложиш? Ай, там по на... Да. Така ще Дай бъдем да там. маля бели. По-голема. Разтотриха, но... Разтотриха. Чакай, тато изтрия, че... Ето. Това е твоята вилица. Той не ме го яде с вилица. Кой е уния? Това хубаво ли е? Това не е това. Нема го на работа. Кой? Тиш. Тихомир. Ваню пит. Ето е. А, Ваню сега трябва да е отишъл вече в Смолян, защото сутринта каза тръгвам за Смолян. Той, Гошо дойде в София, па Ваню имаше работа в Бургас, та снощи отиде в а пак Бургас. е ли? Какво е ли сметана? И Риба. Риба. Това е руло, не е риба. Това е сладко, долата. Не е сметана. Много е твърдо. Парфе е сигурно. Парфе. Руси да ти сипали една Ама с сърничка. желатин в време такова.
Горе да видя хазайката да не е. При Веса ли отиваш? Дай да изложиме Абе, от сладкишите. Няма да слагаш нищо, да се върна пак да я нищо, видя на че ще какво се да върне. е. Нищо, че ще се върнеш. Чакай. Чакай. Да ще изложи от тази има една. Чули, какво ти казах? Добре. Няма, какво се паса? Жалко. Тежко. Болен да не ставаш. Знам. Всичко е записано, като го проектираш. Не го пролетирам. Рай, да взема сървата, да не цапам вече. Взимай. Аз не мога да ям нищо Нямам вече. търпение. Да я опитам. Да я вземеш. Райче, дай да ти сложи една тортичка, дай си чиниката. Тортичка, тя слагай, сега като ти види Лили до пето. Тортички забранени за гимнастички. Няма па да се мъчи сега да им как да извадя. Всеки. Аз стана на това. Я натисни отстрани да не тръгне. Мамо, после ще го дадам да взема. Тури си го до Слагай него. до тортата. До него. Вземи си чиниката и до него си. Ти не видиш, сега видиш Това си е тортата. твоята вида. То Тури също го до такова. него. Тури го до Дай го него. там, ако мога, защото много кремно. Райче. Слагай го, това е тук. Така. Хайде сега хапни тортичката, пък после на учителката. Как хапваш тортичка? Тя Рай доста се не решавало нищо, защото слаба. Тя не е дебела. Доста се не е налагало. Болно. А? Мисля, че е болно. Ваня, къде е сега? В Смолян. Той започна работа в Смолян. Почнава работа в Смолян. Чак дори е край на България. Пампорово. Къде е? Каква работа? Ми там в кабелния завод. От кога? Ми от нова година. Тортичката не е лоша. Не ли ти харесва? Не е лекичка. Да. Само, че една минута беше по-водна. Хубаво, много пресна. Работа каква ще да е, без нея не може. Защото няма и пари няма. Дай хартия. Добре. Ага. Дай дам си изтегля. Мене ли имаш пак капка дъвче? И мене, ти как покапвам. Не знам. Не линея много. Чакай едно Не средно мога да ям. краища да сложа на това мисля, че няма ли? Не, Иска това е, да това за е. алкохол, мамо. Не, Това това май има по-меко. край. Има Има. Мамо, краища. ще видим за алкохол. И това има крайче. Това има. Хайде да направим. Само Спирам да това. го дай помага. Само това е средно. Това е такова баничка. А? Баница. Това баница ми ще Сирене е много хубаво. Ами забравих, трябваше преди торта да отида там, ама нищо Не, малко. нищо, той всяко не може да даде по-после. Аз не искам баня. Не искаш ли? Ето ти го. Добре, ще има. Баничката е супер. Знаеш, гледай мачка. И колко, не ми каза колко, ма тя си го знае. Тя понеже го с лекарствата се го държи в нормата и малко като дигне, веднага и удари главата отзад. Тя се притезга, що вчера не станали дебати там
съвета. За това. Едно за За местата, къде е за мартеници. И Еми, ще ли са бият това момче, къде ги раздава, защото татко, ето ти едно сърце. Лани... Татко, на, Абе, пати. за любов. Никога не мога да намери такава... Това. Така, сам го сложи и се малко Еми така. Той си го сложи баш до сърцето. Ядеш ли до сега солено не се още? прецакваха такива връзкари, защото те обяват срок, Вземи от си кога ще баница раздават и да ти местата. отрежеш от... И като му доде времето, те раздадени. Тече обявата, местата вече са раздадени. И сега, понеже нейната приятелка в момента в съвета работи за место, И дала а хубаво. Веса одеше всеки ден. Почнала от 15 януари още доди. Почти Да. всеки ден. Ние ще съобщим, ние ще имаме, той явно да познава вече онова момче, нали? И Това е Мартин. И изнесохме столовете, Ама, сега ще внесем. той сега ли... Да, сега е. Ай, заповядай. Ти нямаш ли че дърде? Но това ли това нарочно не чисто на Не, чакай, аз ще дам да стоя. Оле, къща. Да не чуя ти какво му измръчва. Куче, сгрей го това момче. Сядай, сядай. Ай, съпечи. Много му успивено. Виж, ние всички сме обувки, само махни шапката и това. Е, тук на топло го стои, къде побегна. Дай тук при моето яке. Той часовник само ме Ще се се трябва. коша студено. Дай, аз ще го закача. Сядай. Той неговото яки като на Добре, гош. но стана Ето Сени викам, Сени викам, че много дебело, че... Съобщи ли? Марти, той стана като дядо си голям. ай да почне от тук. Ако искаш риба много хубава, Дайте му филия, банята. Дай му не саламчето. питка има там. И му служи тук. Сърми има, ако искаш Сърмичка. сърма. Не, Не знам, да. Виличка. е така. Той не е такова, но те аз съм прежал. Ти минали през Тази не е ли негова? Не, не, баница сирен. Е, тук в Тя на него. баща. Ще дам. Е, тук има. Бе, отиваш да Е, върнеш. ще смия. Ей, Ти трибата. ми си ял баница и десерт си Само ял. аз Аз нещо Не, не не. Само аз съм взела неща. Чакай, има Не баница. беше към края. Я ти си вземи баница. Не, вземи си. Ето как слагам. Няма да слагам. Ей, добре, че сте Без дошли. заливка сърма. Аз се чудя какво да правя, как да мина тия дни. Ма той не знае колко е хубава. Той у нас толкова да Тук радио не се слуша, там това не се гледа. Не, обуща, ни стабилни обуща ми трябва. Викам, за какво ти са? Ами ето и викам, се наложи да излязам, нямам обуща. Е, от това е било. Той си даде маните. Да си взима какво иска, нали Марта? Безалкохолно. Чаша, аз му забравих. Чакай, сега ще разпратва. Къде е бил с тия крака? Къде е маршалва? Ви хора бе дал, какво бе сбал? И как е, лошо ли е навес сега? Как е? Не е добре, бъде тук тила лежи. Ето това е от кръвното, ма иначе температура има ли Няма болна? температура. Тя И му се сега за чудеше ли хубаво място поне? Езе, ама то не знае дали не са го какво, защото тя и в петък вечерта, но не отбележи, тя е платила. И в понеделник 7 часа сутринта е било е така. Дават срока. И в понеделник. Самови и плащат. За мен ли? И като отвори, тие като не знали, нали, първите като видели, Че има хора вече. че още други три раздадени, и леко. И като гърнали, като са развикали там, скасали схемата, посегнали ще бият момчето, охраната са намесила. За големия гост. А? Да, айде, Ще ще видим. се. Ай, викале. Айде на здраве. Айде, на здраве. Та жената от тотото, тя жената ми се сетила, тя приятелка на она, та понеже работи в съвета, тя е уредила, ти Крали сме, само пак ще чуем. дали за сега останало така, ама се не знае. Другия като излезе, вика, аз не знам, вика, А от коя дата? по четвъртък. Като идем, вика сутринта, дали няма да има некой да изгине Да, там. да.
Да се Рекла ми, му само рече, така да им вижда бартениците и си. Пуши на скумрия. Опитай я. Много е хубаво. Ти ял ли си нещо? Никога не е такова. Какво си? Това е пак е верно. Ял ли си нещо сега? Обед. Кой е? Какво? Механови. Ще река, че си ял нещо раз. Добре, вземи си саламче. Португал. Лимонада. Ай, като ни го ще това Да ти я пречи. да му пречи. Сега Сега това ще Руси, ти отрежем на полата. след малко ще стане вече време да тръгваме. Кажи от кога искате да Ама, дойда. ти ще додеш, ако я умра или се разболя. Иначе не е Нещо, смисъл. вие се викаше, че вие ще се сменяте. Не мога я сменя. Аз мога сменям диде да пикай да се. Ти верно много добре. Аз не мога продавам. Нали, две жени сме влезнали с 10 лева, веднага, защото... Да заплесваш. Не мога, бе. Нормален, не мога Не, че да... ще го излъжат, ами просто не Не мога да сметна. Не мога да сметна. Ми лани една жена ми дава 20 лева. И аз нямам да й върна, че веса тъмън, отиде ми остави някъде 11 лева дребни такива. И тя дава 20 лева, аз не мога да й върна. Път от та, нали, даде тя такова. Айде и върнах и взе си мартениците в пикче и натурах и ти си държи парите. И викам, айде, честито. И ти не си И тя викам, ма тя не ми вика, не си ги взел. Можеше да си да с 20 лева. плюс рест. Да, плюс рестото и марта. Да ми върнат и парите, и ресто, и аз гледам, викам, ама какво правиш сега, защото не ги познавам всички, като да се не познавам. Тия затова толкова и обръщат внимание, защото се приказваме. Ама утре като ти да при нея пак, не, тя ще се Тя сети, понеже ще- цял живот работи А, с така, пари, може тя така. просто като Тя приказва и прави. нали, обяснява ето това, нали, това и при същото време една друга зима, до стотинка са им винаги излизали сметките, колко години работят. Ема тя се спори си работи. И Руси, оная в път такъв тя била случай- счетоводителка и В тя... такъв случай аз ще бъда в София. И аз си казах, тя и сега нали последно я питах, викам, какво ми ти кажи да си даде координатите и викам, ама то с... практически ако с мене нещо стане тогава, иначе ти да се разболеш и да доде, викам, тя си не мога да продава, аз не мога. О, аз се продаваш, не дич. Ма и аз съм така, виж ма не. Не, че ще сбъркам с него. Иначе за рекламен агент ставам. О, отвала така, тук обаче Аз доде ли да затова не продавам край. Да, в такъв Така че случай аз няма да хода сега ни в Смолян, ни в Бургас, за да съм, деца вика, за един час мога да хода, ако се наложи. Ще бъда в София, ако се наложи. Защото фактически дода. тук аз си... Не за Не, друго, ама трябва не, още един радиатор да бумти. Това е лошото. Че Ама трябва и той не може да стопли, да защото е много студено, така. бе. Много за тока. Мога да идвам, да речеме, в ден, в който смятате, че е четвъртък, че ще има повече хора. Ама примерно, той дори дойдете да в има, аз четвъртък. само бой за пречкам там. Защото като застана там и тия... Нещо, някой да не... А като застана там и той Венци, и доде и са залости, Ай, те пречи да и пречи. Тоде той си да някой да... О, Баровец, какво става? Добре, тогава координатите ми ще са в София. Няма да си хода, докато не... Тя Венета на обед, през обедната почивка ще й помага. Коя Венета? И приятелката ти там. Аха. Къде заедно с нея, нали си, години. Ти го прослушваш ли? Да го съобразява някой го Слушаш използва. Не. Нали ще Аз ходим не. заедно да наредат. А това е пак това радио Барбори. След работа. След Някой пет така го часа. Тя Да, си да, работи да. тази. Се чува някакъв говор. Това е такова. Да, това е Добре не е тогава. строено горе. Аз така се разбрахме с Само се Вичо, че слушам. ще дода да кажете Дали го кога пусни да какво. се чуе музика или... Кое? Ма аз го Ма спрех, ние сме го защото- изключени, не може да си Не, чуеме думата. Ма ти ако обичаш точката там. Не, то не е Много. изключено. Да го въртнеш. После ще го Ма пусне. иначе то така бърборише, че ние не можем Той да си един ден го беше смъкнал и го беше разглобил да ми се обажда по телефона, че е гладен. До него да ми се обажда, че е гладен. Не беше Посред чуваш. нощ. Мартини, аж бе, ти нищо не хакваш. Един ден бе отворил тук прозореца целия и Вен си минал. Какво прави да го кажа? Абе, пожар, вика, има тук пожар. В 8 часа сутринта сту, той отвори, стои на прозореца.
Мен си река, къде е Руси? Тука е. Аз вика, бутнах портата, ами заключена. Викам, това дали верно не е. Прескочи, вика, оградата, бутнах тук, и тук вика заключена. Върнах се, вика, покатерих се е тука, размитле. Нема никакъв пожар. Викам, затвориш и измръзнеш, бе. А Ивка го е видела. Аз като додех, тук около това, е такава купчина. Изтърсил хартите, всичко оттам. Ама направил се едно, че не мога ти опише. Всекак му виках. Тук избутал ключа навънка. Дупчил вратата. До това. Всекак му виках. Айде, идвам се обед. На обед, нали, това беше сутринта. На обед пак го нахраних. Идвам по едно време след обед. Нашия седнал е тук. Валината количка гол до кръста. Какво сега си направил, бе, човече, бе, отровим, оставим, сега лекара го чакам. Бе, къв лекар, бе? Сега вика каза да се саме, че ще го прегледа. Той като... И закара, и не дава да буташ. Посегам да го, че той не дава, буташ. Сънувал е нещо и станал, като сънуваш, че идва доктор, ставаш да се завичаш. Татко, да ти отреже ли от това? Не ми какво. Да ти отреже ли от това руло? Ето толкова я. От това руло да ти отреже? Държи. Се намира. Не, тук. Там да видя и да. Ти вземи си. Той пък нищо не кусна. Ние понеже ядохме и сега не можем да ти правим компания, самичка. Това нощчето, къде отиде? Я виж татко при луканцата, това нощче, да му резне от това. Кое, бе нещо? Абе как нещо? Нещо. Вземеш как така, па нищо не имаш. Торта го. Бе, не искам. Бе как нещо, това е много хубаво, я му резне него. Маре, какво ще дадеш? На Мартино, руло. На Мартино. Май той на татко ще отрежи. Ехал да не би взел. Ти сега не Сега много яде. Руло не е ял. Ето тук ще му... Ето тук това е негово. Той се сърди, че го товара, че много се... Той сега товари. По-после. Опа, татко. Добре, вика се грижи за мене, че ако ме загубиш, не знам какво ще правиш. Рекох, я не знам, ама ти да не загубиш мене, че тогава ще питам какво ще правиш. А може пък и сега, понеже все пак редовно се храни. Ими то преди са винаги най-редовно хранил, както и сега същия график, без разлика. Къде 9 часа закуската, същата по парата с всичките му работи. Обеда му обед, вечерата също. Никога не съм фантазирал колкото. И продължава да си, той си казва, не е вярно, не е вярно. Фантазираш, защото все пак си самичък и цяла нощ ти мислиш нещо. Да, и си мислиш и понеже не е като да се разговориш, да ти се смени темата, ти нещо си мислиш и задълбаваш, няма с кой да прекъсне. Да не говорим, че и преди не е сменявал темата, все на една тема. Тук знаеш, просто се порежи, какво бе, бе, там. А тогава пищеше много. И сега не е... Може да се направи нещо. Нали, като го наседне, аз да му помогна и му мъчи се да му отворя, нали, краката да стъпи долу. И като рече е такова место, че нито може да се гипсира, нито... Не, само коване. Ти знаеш тия убавите къде, аз мисля, че ти казвах. Дето па момчето паднало, дето втори път му слагаха става. Не. Убавите тук точно при почтата, къде живееха. Имаше една здравка майна какавиче, беше съученичка ли са Давид Алев Искара, некоя техната майка. Така, 8 години е гледал сина им, той ми е съученик. По същия начин. Си имаше вече. Така с стола, вика, се е движила. Тя си много. Една поледица излезнала и паднала и края. Тя беше починала наскоро кога. То не може да се върви изобщо. В София. Аз отидох в София 4 дена не смея да излезе. Защото
вече улицата, като излезе от блока от улицата, по средата си върва, чакам да мине кола, има си път. Чисто е. Обаче тротуарите, ужас, а блока е от север са входовете. Ма така заледено, че изобщо не мога, държа се покрай стената, държа, ама то... Няма да можеш да запаниш за нищо. Ма и нищо. дръжка да имаш, теб като ти са подвъзнат краката, ти не можеш да се поддържиш. Абе, Джордже, стига с и това касетките. Добре, Той прекъсвам. после ще шегува. Не като сегашно Шарланово поло, вика. шарлан, то значи много ароматно и като на с шарена. С шарена сол отгоре. Ама толкова вкусно, ама хлеба, ама то е един ароматен. Ама то не беше това жито. То беше онова жито, деца вари сигурно за попското, хубавото, което дава и... Тук в двора, където е двора на Цеца, може. Да, тук там беше фурната. фурната. И къде е гаража ми, точно дъното на гаража? Понеже ти нямаха фурна тук, нали, къщите трите беха на баба Иванка, на дедо Петко и на... Кой беше? На Степ. Тук се печеха агънцата, козунаци. Не козунаци, ама като направи козунаци, ама тя много им слагаше майка вътре лимонова кора, ванилия и половината ги правеше с мармелад и орехи, така не на рула, ами на плитки, наплетени. И като отворят фурната, ама такъв аромат на тия козунаци, а то нали трябва да не се еде, че е влажно, трябва на другия ден. И майка каже, ама е така като откъснат козунак, то са влачи. Влачи са топъл, още, ама мирише. Много правиха козунаците. Като че ли от агнешкото не съм се съблазнявала. Не, те го печеха само за сбора кога. Искаш ли към теб да ме дръпнем масата? Не. Нещо така. Мани, той си... Аз не слушам. Той нема и ги почне да вика така е. Нещо си. си прави. Сънува си, човек. Вижте стълбите какъв арсенал. И се израви от некъде. Се израви едно. И аз изнасям и той намира. И аз е тук. Долу в мазата, къде ти ги беше тук в шкафа. Едно по едно всичко долу. И се намира. Абе, такива сме. И Гошо е такъв с 1000 чаркове. И аз съм такава, па с конци, с игли, с дантелки, с не знам какви си работи. Да събирам. Аз нещо му виках на Гошо, стига си работа, ти с парцалките. Човешкият организъм е като една баба. О, часовник непрекъснато ме стряска. Не е гоня отзад 3 часа. Аз си имам такъв, ама не поглеждам него. Той ги от некъде намери, бе, от този ден нямаше. Там беха на събрани 3-4, аз предния път, като разтребних на едно место ги тури. Аз му бех оставил тук портфела да има 10 лева, викам, ако това с досторници някой, нали има такива случаи, многото. Добре, ма сега вече му не оставам. Той като взе да отваряше ми на някакво момче, ще рече, да му купял нещо. И вика, тук парите, къде са парите да... И що ти са? Да си купя нещо, бе. На какво да си купиш? Сега точно не искам, ама някой път. Я кажи как се оправяш сток? Как? Като доделанията засече. Не бе, стигат ли парите? Трябва да помагаме. Стигат. Защото сега Гошо има 240 лева да плаща, като се върне. Ние нали си бехме точно за Коледа и Нова година. Аз ги платих. 240 плати ли? Ами да. Нали вчера ми викаш, че като се върнеш ще ги плащаш? За водата имам 2 и нещо да плащам. И за телефона, колкото. Няма значение, става въпрос, че 240 е повече от пенсията на татко. Ние като си бехме там, нали, и за Нова година, и за Коледа, и Рино си там, и всички, и не може да седиме на едно место и да не палим. Аз тук в големите студове, той му го включвах на две. Не че е студено, ама той лега да спи и не се завива. То не е от вчера. Той от некого ще влезна, човече бе,
Фанал одеялото, легнал, нали, с лице нататък. че... Фанал одеялото и си го служил е така само. Още от някаква си така. Аз мислех, че ти ще му извадиш някой стар юрган да му сложиш. Ама защо да го? Той не се завива, бе. То, Боже, той не се караше по-рано. Това ми тежи, това ме притиска. И сега, той тегли го одеялото тук. А от тук надолу, викам, разбери, един нормален човек, точно едно денонощие може издържи като тебе, да заспи незавидно. Ще тихам. Дали свата не отиде у вас да си взима багажа, маре, аз още не съм купил стоката. Ще дойде пак. Къде ще върви тази свата? На Милен, майка. Багаж там да й купа, Милен е пратил пари. На какво да купуваш? И продукти. На нея да й... Да, за те. Да не Катя така е казала, на Мария. Тя и после ми се убежда и на мен. Да не ни даваме парите, че они ще ги... Вие просто и купите храна, да има какво да ядеш. Те поне сега вързват ли двата края? Как и Катя? Какво казва? Връзват, не се опаквала да гладуват. Защото и най-мите Плаха че е много студено и горивото деца били купили друга година да им стигне. Тази година не е стигнал, защото беше много студено. От цяла Европа беше така, бе. И вика, много е студено, не запомням. болна, възпалило с синузита, сега сливици. Ма е нисък, трябва да клекнеш. Изобщо не е за мен. Ето, чудърът и чантата ти е у мен. Вчера тук беше снег, гледай сега. И сега ще му купа и едно тънко. Ма това си беше добре за тия студове. Той се отсудил без шапка и се спрем по тях и сега дебел ти е облекал шапка. Ама и ние тук носим без шапка. А тук министрът имаше около 30 салта и аз така, види, той горе нема една прашина. Каза, че Петя към 25. Те ли го поправи Георги, си на мелницата с него. И повече. Направо се върна. Дойде с колата. Първо така каза. Тя каза с влаките. Явно сама. Обичате каза към 25 и с влаките. И като се връща от София, че ще искам това да някакво. Колко става? 53. 50.